Как е сега снимам голямо? По-малко. Не трябва да се завърши маратонното пасажно. Какво беше? Кой ще снима? По-бавно да излиза. Оп. Добре, Добре. покажи някой движение. Добре. Да, снимам това, да ви спрете бой с сега. Не се вижда кръчето. Ай, че се изложихме вече. Ай, снимам един мъж как прави за бицепс. Това вече клипче. Ама гледай да не се фаща, че прави само по една десетка, защото се изложи на вас. Ти вече го издаде, браче, моля си така. Може да сложа 100 кила ще размисли.